Крушо, господин премьер. Управител на Палфингер, господин Румпъл, управител на Господин премьер, добре дошли в Палфингер, България, град Черен бряг. Уважаеми дами и господа, добре дошли на официалната церемония, с която днес ще открием поредната нова инвестиция на концерна Палфингер в завода в град Черен бряг. Имам удоволствието да ви представя гостите на събитието. Господин Бойко Борисов, министър-председател на Република България. Господин Томислав Дончев, заместник министър-председател по управление на европейските фондове. Господин Ханес Палфингер, заместник-председател на надзорния съвет на групата Палфингер и основен акционер. Господин Гойфрид Румпъл, изпълнителен директор производствени единици Европа. Господин Андрея Спре, ръководител производствени процеси. Временно управляващ мисията на австрийското посолство господин Томас Щьолц. Господин Пламен Тачев, народен представител в 41-то, 42-то, 43-то, 44-то народно събрание и нас съграждане. Господин Владимир Николов, народен представител. Госпожа Ралица Добрева, народен представител. Господин Даниил Вълов, кмет на община град Червен бряг. Господин Ивайло Иванов, председател общински съвет град Червен бряг. Господин Мирослав Петров, областен управител на област Плевен. Трябваше и господин Спартански, да, тук не го вижда. Да, предоставям думата за представяне на новата инвестиция на управителя на Палфингер България, господин Метин Денис. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми господин Палфингер, уважаеми гости, уважаеми служители на Палфингер, преди две години всички заедно направихме първата копка на поредната инвестиция на Палфингер, на концерна Палфингер в България. Това беше през месец април 2016, когато започнахме да изграждаме този цех, който всички заедно тук виждаме в момента. Става въпрос за изграждането на едно хале от 11 000 квадратни метра, заедно с тези складови площи и производствени площи за увеличаване на капацитета на предприятието ни. Строителството беше проектирано от архитекта Карл Хобигер и беше реализирано много бързо от изпълнителя австрийската компания Штраба, която от месец януари тази година ни позволи да почнем да правим производствените проби. Затова сега сме събрали тук, за да се поздравим с успешно финализирания проект и да открим тази прекрасна производствена сграда. Целта, която имаме през следващите години, наред с усвояването на нови изделия, както всички вие знаете, да се увеличи оборота на завода в Червен бряг и той да бъде един от основните в концерна Палфингер, който произвежда стоманени компоненти за другите наши заводи в Европа. Планираме около 30% увеличаване на производствения капацитет и увеличаване, съществено увеличаване също броя на работещите. С разширяването
на производствените мощности ще се даде реален тласък на индустрията, на развитието на индустрията в нашия регион. Ние сме пример в машиностроенето, което също така ще можем с гордост да кажем, че сме най-голямото машиностроително предприятие в Северна България. Ще гарантираме повече спокойствие и сигурност на хората, както и ще създадем възможности за откриване на много нови работни места. Благодаря на всички за вниманието и честито! Приветствие ще поднесе и кмета на община Червен бряг, господин Данил Вълв. Уважаеми господин премиер, дами и господа народни представители, уважаеми господин вице-премиер, уважаеми господин областен управител, уважаеми инвеститори, уважаеми съграждани, най-голямият печеливш от днешната инвестиция сме ние хората, които работим и живеем на територията на общината. Тъй като, както каза изпълнителният директор, това са нови работни места и всички ние трябва да си даваме сметка, че говорим за високотехнологични работни места. Нещо, което в последно време заслужава уважение и най-вече признателност на хората, които инвестират. Така че с благодарност към инвеститорите, с благодарност към вас за това, че всеки ден се трудите на вашите работни места и с обещанието, че общината ще помага с всичко, което може и когато трябва, пожелавам успешна работа и успешна инвестиция. Приветствие! От името на групата Балфингер ще поднесе господин Ханес Балфингер. Ich möchte ebenfalls den Herrn Ministerpräsident herzlich begrüßen. Аз също поздравявам господин министър-председателя. Die politischen Kollegen und unsere Mitarbeiter. Колегите политици и нашите сътрудници. Es ist uns eine Ehre, dass der Herr Ministerpräsident Zeit gefunden hat, bei dieser Eröffnung dabei zu sein. Чест е за нас, че господин премиера намери време да присъства на откриването на нашата инвестиция. Bulgarien ist für Palfinger ein strategisch wichtiges Land. България е стратегически важна страна за стратегията на Балфингер. Man sieht es an unseren Investitionen und wir werden auch in Zukunft weiter in Bulgarien investieren. Вижда се, че инвестираме и за бъдеще ние ще продължим да инвестираме в България. Wir haben weltweit 10.000 Mitarbeiter, allein in Bulgarien haben wir über 1.000 Mitarbeiter, fast, also mehr als ein Drittel. Ние имаме още около 10 000 служители в света, от тях около 1000 са само в България, това е почти една трета. Und jetzt noch ein paar Worte an unsere Mitarbeiter. И сега няколко думи към нашите сътрудници. Vielen Dank für die anstrengenden letzten Wochen und für euer Durchhaltevermögen. Dankeschön. Много ви благодаря за упорития труд през последните седмици и за усилията, които всички вие вложихте. Имам удоволствието да представя думата за приветствие на министър-председател на Република България, господин Бойко Борисов. Първо, да сте ми живи и здрави. Да поздравим кмета. Защото действително това, което каза за община Червен бряг, това е действително сериозна инвестиция. След завода в Ямболско, това е втори завод на австрийската компания.
И това е една добра тенденция, защото стабилността пряко е в зависимост от работните места. Надявам се, че и заплатите ще се повишават, защото е много важно доходите да растат. И действително в един регион като Червен бряг, това е една така знакова инвестиция. Радвам се, когато откриваме нови заводи, нови мощности за индустрията. Защото голяма част от продукцията отива за износ. И не на последно место. Не на последно место дава възможност за развитие на региона. С Австрия са на отлични взаимоотношения. Поздравявам и строителите от Штрабак, които трайно работят в България. Присъединяването на Европа, кохезионните фондове са нещо изключително важно. И ние разчитаме, че в Европейския съюз ще продължим да работим на тази тема за присъединяване на всички региони от Европа и за изравняване и на доходите, и на стандарта на живота. Истински съжалявам, че на времето тук в Бета Червен бряг се произвеждаха бойни разузнавателни дозорни машини. Не знам защо беше унищожен този завод тогава. Сега се налагаме да даваме стотици милиони за същата техника, произведена на други държави. Но, за съжаление, ще си плащаме за глупостите преди десетилетия, които сме вършили като държава, за напред. Все пак днес е един хубав ден, че поне една част сме възстановили. Действително се обръщам към вас да работите и съвестно и добре, защото в Ямболско работят много добре. Колкото по-добре справяте с задачите, толкова и повече компании ще дадат да инвестират тук. Пожелавам ви да сте живи и здрави, на кмета честито и да продължаваме с вас напред, след изборите в Австрия. Се надявам да дойде австрийския канцлер, мога да ведем да ви какво вършите. Настъпител очакване момент. Моля господин Борисов, господин Тончев, господин Палфингер, господин Пълов и господин Денес да прережат лентата на новия производствен цех. Впечатлението от тази инвестиция, която е много важна за региона. Първо искам да поздравя директорите, рисковата компания, строителите, кмета за това, че в територия се развиват голям до близо 50 милиона инвестиция. След като те имат един завод Ямболско, много са доволни от България, от работата и от хората. Сме ги опътвали насам и за радост вече е факт. Не е първа копка, е готов завод. Така че в тази фирма работят около 1000 човека в България. Так, да се надяваме, че и това е пътя за повишаване на доходите. С работа се повишава доходите. Стабилността, ниските данъци,
изграждането на инфраструктурата да дава възможност да се развива и този регион, защото Хемис по 6 камиона на ден за това продукция се изнася само тук. И разбира се, съжалявам, защото много ми се искаше да дойда да видя бето-червен бряг, защото е разрушен на времето. Това е дърво на неговата територия. За да се налага да купуваме от чужбина скъпи верижни машини за армията, преглеждаме тук. Но поне се уплътнява сега бившия завод с новите халета, с новите инвестиции, които правят, така че за червен бряг да има работни места. А вие самите знаете, че чак от Плевен идват хора да работят. И сега готвим за Плевен една голяма инвестиция това месец, но да стане и тогава ще ви. Е, все пак малко. Едно-две. Аз обичам, когато е готово, да го покажа. Но това ще стане, така се. Мисълта ми е, че инвестицията. Хората говорят за Плевен. За тази ще дойде на Плевен. В септември месец ли да очаквам? Като минат изборите в Германия, ще. Северо-Запада и става така важен приоритет. Всичко е важно. Всичко е важно. Там, където минаха магистралите и много бюджета линии, там не случайно мастериците първо дължат явно. Но сега, когато виждат, че Хемос върви, строи и сега купува, аз съм убеден, че до година вече ще подминеме се влияло, защото проектите са готови, търгуват се, една част почва да се изгрива, дългото там търговище също. И това ни е приоритет на приоритет. И съм убеден, че тогава се инвеститори ще продължат и добиват се върза. Има ли път, идват инвеститори, продукцията може да се изкарва. Това не е само дали австрийца, колко гостите, които са тук, ще дойде от аеродарата бързо. Въпросът е готовата продукция, това са по 6 лира на ден. 30 лира по 6 лира. 180 лира. И трябва път бързо да отива, че са точно. Затова и тунела по шипка не е толкова важно. Затова се влива, гадва надолу, чакат немските, австрийски, американски инвеститори, които са там, пътя да отиде по-бързо. С една дума, много глупости са направени в миналото, не се връщаме. Сега имаме редкия шанс да идват инвеститори. И когато държава и местна власт работят в синхрон, виждате, няма никакви претенции относно начина на изграждане на завода, съдействието от страна на общината, на държавата и на всички. И да се върнем само Плевен, кога да ви очаква в първо време ли? Когато дойдеш, първо на тебе ще се обадя. Благодаря. А само да ви попитам за, казахте, местна власт, но в смисъл взаимодействието между местната власт и полицията по отношение на изпълнение на наредби, които местната власт така или иначе няма достатъчно правомощия и сили. Назначихме 1000 души нови. Доста напредват и по плановете и разстаняването на техниката. Виждате, в търговище един месец не трябваше да ги хванаме тези, където бяха били беззащитни хора, защото казват, че внука. Колкото по-се развива региона, за това си много пъти на кмета му казвам, че най-щастлив трябва да е той, че аз като бивш кмет знам, като има инвестиции, като има работни места, като се въздига веднага и града, и регион. И затова е много важно от хората тук да са така трудолюбиви, каквито са, за да може и доходите да се повишават и да привличаме още такива заводи. Това е най-ценното за една държава, когато има производство, индустрия. И когато е тук близо 100% за износ, това е печалба за държавата. И аз съм убеден, че недалечно бъдеще тук ще правим и цели кран. Като има капацитет, даже кмета ми казва, че работа на времето от бета червен бряг. Сега ще тегнем да произвеждаме верижни машини не само за нашата армия, за чужбина, вече това е история. А необходими ли са все пак и законодателни промени, които да активират все пак това взаимодействие между полиция? По-активни да бъдат, направо го казвам. Закон много имаме. Просто
работа, да се изпълняват и всеки да работи с душа. Mm-hmm. Но от кое зависи това да... Зависи и от хората. Да. Зависи от хората. Е сега от София, от тук, на всеки 100 метра са помлени мантинели. Какво ли не се изговори, колко ли не се направи. Просто безобразно се кара. И санкции, коли изкарат, и се снима, и се налагат глоби, и се конфискуват, свалят се номера. Но това, ако не го осъзнаеме ние, всеки един от нас, че гледа колко паметници има по пътя. Може всеки да не се прибере. Това трябва просто да го осъзнаваме като нация, че на пътя всеки иска да се подвижи до някъде, не да загине. Не може да сложим на всека пресечка полицай. Може във всяко нещо да сложиш полицай. И всички ние от джоба си плащаме за това, като данъкоплатци. Просто и дисциплина трябва.